Този ден продължава, уважаеми зрители. Фармацевтичният бранш се събира на спешна среща. Защо? Поводът е проект за изменение и допълнение на закона за лекарствените продукти, предложен от групата на Възраждане. Текстът беше прият на първо четене. Става въпрос за нов начин на продажба на лекарства чрез вендинг автомати, което цели да овладее проблема с снабдяването на места. След малко ще включим Юлия Манолова в ефира ни, разбира се, събеседник по темата от съсловието. Преди това обаче отиваме към коларите. Андрей Чурбанов е там, от Има такъв народ. Искам да ви попитам, господин Чурбанов, първо здравейте, да ви чуя. Надявам се, че всичко е наред. Здравейте. Чудесно. Припомнете ни на първо четене каква беше позицията на Има такъв народ. Как посрещат тези промени? Защото според фармацевтите, въвеждането на тези промени няма да им помогне. Смятат, че дори ще застраши сигурността на пациентите и ще влуши достъпа им, цитирам, до фармацевтични грижи. Нашата парламентарна група категорично подкрепя тези промени в закона. Ние сме за поставането на такива машини. Аз, разбира се, си изкушавам да запитам фармацевтите къде бяха, когато затвориха всички малки аптеки в много от селата по различни причини, не отговарящи на много изисквания, които бяха сложени като критерии. Факт е обаче, че в огромна част от малките села, това са стотици села в територията на страната, няма никакви аптеки, което означава, че местните хора нямат достъп до най-елементарни лекарства. Що се отнася до страха на фармацевтите, аз категорично не съм съгласен, че ще бъде безконтролно ползването. Тези машини, които ще бъдат заредени с лекарства, ще бъдат, разбира се, контролирани от аптеките, ще бъдат на аптеките, няма да бъдат случайно поставени от който реши да сложи машина, те ще бъдат собственост на аптеките, но най-важното нещо е, че те ще бъдат заредени с лекарства, които не са по лекарско предписание. Иначе казано, най-базовите основни лекарства, които един човек би могъл да си закупи. Нещо повече, ще откриете с интерес, че половината областни градове няма денонощни аптеки, което също предполага невъзможност на населението да си закупи наистина базово болкоуспокояващо лекарство, няма да назовавам имена, да. Които са необходими през нощта, ако ви заболи зъб. Практиките по света показват, че в много държави, то в Европа, такива лекарства могат да се купат от супермаркета и изобщо не представлява някаква опасност за населението. Разбира се, тук също в контекста на целия разговор трябва да попитам отново фармацевтите, които изразяват готовност за протестни действия. Безопасно ли е, когато български граждани внасят от Гърция и Турция цели турби с базови лекарства, които липсват? Какъв е контролът за тях? Какъв е контролът, когато поръчвате нещо от онлайн аптека? Знае ли се кой ги поръчва? И всъщност контрол ли е, ако аз отида да си купа 10 блистера аспирин и ги спия наведнъж? Тези неща не трябва в никакъв случай да се заиграват със страха на гражданите от безконтролно ползване. Господин Чурбанов, факт. Вие разказахте факти. В редица областни градове денонощни аптеки няма. Мисля, че няма какво да спорим по темата. Всички сме наясно. Редица малки населени места няма аптека. Изключително е трудно, наистина. Да не говорим, че и с лекарите положението хич не е розово в малките населени места. Въпросът обаче е друг и той може би съществува и тази гледна точка при тази протестна готовност на фармацевтите. В нашата държава сме се нагледали на много неща. Има ли опасност тези вендинг машини и цялата тази част на бизнеса фармацевтичния да се овладее от конкретни хора, компании? Абсолютно спекулирам, просто допускам хипотеза, заради която е възможно да назрява и такова недоволство. Разбира се, това беше част от аргументите на фармацевтите, но абсолютно същия проблем се отнася и за възникването на самите аптеки. Сигурно. Да, на всички аптеки, разбира се, същият механизъм е. Много от малките самостоятелни аптеки на практика не могат да държат на конкуренцията, въпреки че е забранено да се правят тези вертикални структури от вносител, производител до притежател на аптеки, на практика те съществуват и огромни компании, нека да кажем, владеят фармацевтичния бизнес, така или иначе. Така че държавата трябва да направи всичко възможно да спре този процес, да спре
тази вертикална структура, която изкривява пазара, прави лекарствата много по-скъпи, отколкото в съседните държави. И затова имаме такъв един трансфер на базови лекарства от всички граждани, които ходят на пазар. Идете в Одрин, пред която и да аптека, да видите какво се случва. Така че такъв страх по-скоро теоретично има, разбира се, и тук е място на държавата да направи регулация, която да контролира този процес. Защо не се прави точно такава регулация? Защото имаме регулация за изнасянето на лекарства. Имаме си онзи списък с С беше наименованието. Ако вие се сетите, да, кажете го. СЕСПА, мисля, че беше. Да, СЕСПА. Точно така. Обаче пак стигаме до разни репортажи, разработки и проблеми, които ние нищим в телевизионните студия с недостига на лекарства. Защо това не се прави? Малко излизам от темата, въпреки че нещата са свързани. Да, те са свързани нещата. Ние разискахме и дори на председателски съвет и на комисия, включително с присъствие на специалните служби, които обясниха какъв е процеса. Естествено, процеса с липсата на лекарства и високите им цени е криминогенен. Тук спор няма. От друга страна обаче, ние подлежим на изключително тежки санкции, ако наложим каквато и да е забрана за трансфер на стоки от Европейския съюз. И това е причината в изкривяването на всичко това. В край на краищата какво се получава? Българските фирми договарят ниски цени на лекарства, отговарящи на възможности на населението. Лекарствата пристигат от фирмите и съответно се изнасят в държави, където струват два пъти или три пъти повече. Така че изключително трудно е да се направи баланса между европейските регулации, защото в крайна сметка лекарствата, както всички останали стоки, е просто търговски продукт по отношение на европейските норми. От друга страна, трябва да се направи така, че да се защити интерес на населението. Кой го прави обаче това, професоре? Вие законотворците или се очаква да се случи от Министерството на здравеопазването и там конкретните звена, отговарящи за лекарствата? Да, Министерството по лекарства го прави. Точно така. Министерството го прави. Най-вече министъра налага забрани за износ на конкретни неща. Ето, знаете случая с инсулините, който беше в последно време с липсата на инсулина. Това го прави министъра. Законотвореца няма право по дефиниция да направи закон, противоречащ на европейските норми, докато министъра с неговите укази може да бъде съответно подлаган на санкция от Европейската комисия, но може да има и дискусия с тях заради екстремната ситуация. Да. Сега връщам на основната тема. Разбира се, този въпрос за износа на лекарства, за цените на лекарствата, тепърва убедена съм, че ще имаме случаи, в които да го разискваме. След малко Юлия Наева ще се включи с Константин Качулев преди техния брифинг. Той е магистър-фармацевт. Преди да чувам съсловието и дали ще излязат на протест, ще се отнеса между другото към колегата ми Юлия тези въпроси, които и вие поставяте, но доразбирам, че и на второ четене отново ще препотвърдите позицията си и ще гласувате за това да има вендинг машини с лекарства от първа необходимост, които са без лекарско предписание, естествено. Да. Добре. Категорично ще го препотвърдим. В последните две минути от нашия разговор, моля ви набързо, знаете, джентълменски споразумения, писма, пращат се, връщат се, откази. Факта е факт обаче. Има вероятност да загубим много пари от плана за възстановяване устойчивост. Като казвам много пари, много ми се иска да видя каква беше сумата, която сподели Пеканов преди дни, поне 500 милиона лева от ПВЛ. Защото България се бави с реформите. ПП изпратиха писмо до ГЕРБ трите законопроекта да бъдат приети. Защо не се приемат тези законопроекти? Вие на каква позиция сте? Става въпрос за избора на състав на антикорупционна комисия, закон за личния фалит и закон за защита на потребителите. Проблема, който възниква, е, че обвързването на сумите, които трябваше, чисто икономически проблем, който имаме след COVID-пандемията и който трябва тези суми да бъдат за възстановяване на икономиката, така че чисто икономически проблеми на страната бяха обвързани с политически такива от предишното правителство. Така че Народното събрание се противопоставя на това политически решения да бъдат в нормата и да бъдат най-вече причината за реализация на икономически норми. Какво точно, кажете ми, закон за личния фалит, какво е отношението към плана за възстановяване и парите, които трябва да бъдат за необходими за развитие на икономиката? Няма нищо такова. Друг е въпросът, че ние смятаме, че трябва да бъдат гласувани такива промени в плана, които да отговарят на съвременните условия и най-вече за запазването на енергетиката. Професоре, прощавайте две неща.
тялото, които ми възникват от това, което ми казвате. Как да се променя плана? Ние те първа да променяме план ли? Та ние губим средства в момента. Защо? Питате, защо трябва да се приемат тези закони? Защото през 2020 година всички страни членки са се обединили, че ще има европейски средства, но срещу условия и реформи, които са били разписани за всяка една страна. И по време на кабинета Петков този план е бил прият такъв, какъвто е. И трябва в момента тези три законопроекта да бъдат гласувани от вас, законотворците, за да получим средствата, тези милиони от ПВЛ. Или ги губим. В случая отиваме към губене. Да, ние не сме съгласни с това, което кабинета Петков беше вложил. Нещо повече, те направиха промени, въпреки че ние участвахме в правителството тогава, направиха промени, скрити от нас, в последният момент в плана. Така че не сме съгласни да се водим изцяло по плана Петков. Ма това означава, че политическата ви позиция дава превес на средствата, които България може да вземе, които и се полагат по плана за възстановяване на устойчивост. Не само. Нещо повече. Ама редно ли е това нещо? Защото това са средства, които вероятно могат да бъдат инвестирани в различни сфери. Така е. Може да греша, не знам. Да. Така звучи страна, обаче. Ние се опитваме да направим промени в плана, с които да запазим българската енергетика, да запазим базовите мощности и дори след цената с загуба на европейски средства да гарантираме работата на нашите централи. Добре, чудесно звучи всичко това. Как обаче се правят тези промени в плана? Как? Конкретно? Правят се с предложения на правителството, гласувано от Народното събрание, и се правят такива предложения, които да отговарят на съвременните условия по отношение на декарбонизация, по отношение на още много... Ама къде са, професоре? Това се опитвам да разбера. Къде са тези предложения? И вчера се разискваха. И те ще бъдат изпратени къде? Към кого? В Европейската комисия трябва да бъдат изпратени. И колко време е тази Европейска комисия в момента, която се състава и все още се избистря? Ясни са еврокомисарите, ресорите се съобщиха вчера, но ще има изслушване октомври месец. Тоест колко време това нещо ще продължи да виси като въпросителна? Комисията трябва да одобри тези предложения. Точно така. В края на краищата това е процес, който зависи, разбира се, от добрата воля на Народното събрание. Ето, например, трябва да има работещо редовно правителство да се бори за тези неща. Ние предложихме схема за редовно правителство, която не беше одобрена от съответно партиите политическите, така че не би могло ние да носим отговорност за това, че няма да се случи нещо по начина, по който някога го искало правителството на Кирил Петков. Още по... Умотано стана, съжалявам за жаргона. Наистина, хич не съм оптимист от това, което слушам от политическите изявления, не само от ваша страна, от всички. Малко по-късно ще чуем и ГЕРБ, защото те върнаха с отказ това джентълменско в кавички писмо, което Продължаваме промяната им изпрати. Ще имаме и събеседник от Продължаваме промяната Демократична България. Да. Така че да, професоре, благодаря ви. Професор Андрей Чорбанов от Има такъв народ в кулоарите. В разговор с мен по всички тези теми, които тепърва ще имат своето отражение през днешния ден. Първата, която разисква.